гледат. Айде, Рашко, дай! Виж как се... Само как ходи. Ето го, Рашко. Защо бият боча? Да си играят. Сега скачаха на Лин да се опитваха да се борят по всякакъв начин. И накрая Лин да се бори, Боти и му седне върху лицето. Колко да е мил. Колко да е мила майка. А Рашко що лае? Не знам. Боча е толкова щастлив. А той Рашко си почива до сега. Събрава си ли? Линда! Захапи Ботя. Kako se sami слушай, как дишат. Това е супер дебил. Ботя, що си такъв дебил, бе? Опа. Не, изобщо оправите се заедно. Не. Малко сини дъщеря, сини майка. Не, Линда, не мога да те спася, оправи се сама. Опа, не стана. Туфе. Как само се прегръща? Ба, Боч ще размаже. И го ли виждаш какъв е голям? Ба. Не. Да, Боча, дай само лек. Искам само да виж как ще му седне в главата. Колко? Не може. Измори ли са? Как сте? Как сте? Рашко, прочитай ти. А той сърди. Той сърди. Рашко, ти сърди ли си, бе? Целя лигъл. Ти виж ги. Тези бойни движения. Кой му, Рашко? Отивай да играеш с тях. Играят се, да. Ето! Ти се просто сяда върху главата му. Здравейте! Как сте? Тайм аут, а? This is worth an all. Виж, тя дали не държи, това вече супер измънна. И той, знаеш каква косна има? Виж колко е по-голям от него. Скочи се, давай ти сега. Ти на мен ли бе, а? Тя се изтръгси. Ти целите се отскова. Айде. Пак ли бе, Бот? Така бе. Е, сега тя. Ай си хапа за кръка. Мъчи се да я повали. Тя мисля, че сега ще се предаде. Абе, не се предал. И разбира се.
И напълни вече да си покая едно клипче. Сега ще му ближа. А те виж, задника я преживява на задника. Тялото за... Както годи. Как само го събори. Виж мъжето, Рошко още е съдит. Разбира се. Той как ще се остави? Те го победиха. Тези зъби. Дори вече няма да... Само ще се капят. Няма да мърда. Те се измъиха, те напасат. Гей. Между другото, колко ще ми падне батерията, забравих се зарядното. Кабел имаш? Не. Това клипче го искам, ще го направим много яко. Аз съм просто с картата, ама се забравих таковата. Сега Линда ще направи на Боти деца. Разбира се. Твист. Ужас. Не по-са мажа. Обаче как просто се барям там на бъдето. Супер доволна. Ови само как е захапа за бузата. И избяга. Страхливец! Айде, Линда. Айде, Боти. Айде. Аз ще го държа. Маля, лиди, като стата. Опа. Той избяга пак. Ахаха! И пак легна. Неприятно разсеян. Давай, Линда, давай. Не ще. В момента е. Това и аз май не искам. Имайки се предвид какви игри. Линда, ще файм. Ай. Тя ще седне на главата. Той е Боти. Мама се чува. Кака? Здрасти. Боти, Линда. И Рошко, ма той. Той е Рошко. Ето пак почна.